съвсем бях провокиран да кажа, че има лица в тази страна, които си въобразяват, че могат да раздават България на концесия, поради което получих заплахи. Чао се казва на който полицията. Разбрахме, че съм обявен за собственик на държавата и за първия побойник. Обвинението се приема в село Янко Александров в този скандал не бяха доказани. Те обаче платиха костове. А Делян Пеев се върна на работа. Кой от вашите министри ви пуска най-малко и кой най-много? Най-малко и най-много. Не съм ги подрезал по този начин. Всеки човек си има своите и силни и слаби страни. Детският въпрос беше много на място. В началото на юни, когато всички се питаха, ще има ли още промени в кабинета. Изненадващо правосъдният министър Георги Петканов също подаде оставка без видни причини за това. Работата е тежка. Тук е много тежка. Не може да виждам това, което ще даде. Разместване в коалиционната формула нямаше. Още на Румен Овчаров взе Петър Димитров от Левица. Правосъдното министерство остана в ръцете на НДСВ, оглавило мислена тактика. Освен персоналните, имаше и структурни промени. Създадоха се две агенции – Полиция и агенции по сигурността. Създаването на нова силова структура някои тълкуваха като опит да се отнемат правомощи на МВР. Лишаването на МВР от служба за власт туризма е административно въведение. Как ще работят тези две агенции, историята продължава. От пристанището Бургас започват два големи инфраструктурни проекта, които доказват стратегическото положение на България – Бургас Александрополис и Бургас Виора. От първия вече сложиха подписите си българския, руския и гръцкия президент след 14 години преговори. Кабинетът направи някои промени в договора за строеж и концесия на автомагистрала Хартия. Лошите пътища обаче останаха с нерешените проблеми. Ако можем да погледнем на сериозната в нашата страна, дупките запълваха дъщерите. Шофьори бяха вкарани в приключения по проходите заради непочистени от снегошипета. Хиксенисенци играеха ролята на странична марсировка, а електрически стълбове в средата на платното допълнително вдигаха адреналина. Светът вече беше поел нови посоки. Подводна превара неподписана от Русия и претенциите за част от дъното на Северния ледовит океан. Два батискафа последователи се спуснаха на 4000 метра дълбочина, където беше завито руското знаме, изработено силно от титанова скла. Подводният кревет Ломоносов между Русия и Гренландия се превърна в много привлекателна зона, защото той води до предполагаеми залежи на 10 милиарда тона природен газ и петрол при Северния полюс. Други полярни държави, като Канада, Съединените щати, Дания и Норвегия, също побързаха да обявят апетитите си в района. Този нов подпис на капитан Немо едва ли ще зарадва еколозите. Опасенията им се оправдаха с бездоловесни катастрофи, които потопиха танкери и зацапаха обширни зони с нефт от сяра в Азовско, част от Черно море и крайбрежието на Южна Корея.